Съм Павка Plays Games и добре дошли в днешния стрим, в който ще играем точно така Вампир. Така, момент, сега, маняк. 620 абоната, това е великолепно. Това е строгочийско направо. Аха. Така. О, добре дошъл на първия вюър. Здравей, здравей. Първи! Издай на БГ, браво на тебе, ти си първи! You know what it is. Чай, как беше на Варна това? Варна. Хо, Павка, как е? О, Алексчо, какво става? Добре дошъл. Добре е при мен, при теб как е? Здравей, Ксемокс. 2. Здравей, 2 и на тебе. Така. Кажете ми, че причината, поради която сте влезли на този стрим, е заради заглавието. Така, айде идем хора. Хора! Така, окей. Браво, само фашча. Какво ще цикаме? Каквото е в заглавието и каквото виждаш на екрана. С други думи, вампир. Или вампир. Или вампир. Здравей, Мишори Гейминг, добре дошъл. Втори съм това канал. Добре. Той няма Борю втори. Той няма никой втори всъщност. Точно така, Сашо, точно така. Точно това е другия правилен отговор. Аз съм... Не си, what? Не си? Не си първи! О, Dark Gamer, здравей! Ми ще стримвам, как ти виждаш? Ти какво правиш? Така. Избор плейлист, игрена схема и вампир. Така. Не е създадено за деца. Стрима ми не е на английски, ами е на българиан. Така че ще го променя. Така, дата на записа. Днескашна дата. 28 ли днеска е? Ужаст. Новите игри, между другото, излизат другата седмица, които са Just Cause 4, за която нямам търпение, между другото. Worms Rumble. И... другите ги забравях. Тя май другата беше за PlayStation 5. Така, активиране на чата. Точно така. Павка, ще стримаш ли евента в Ford в 23 часа? Да, не, няма го стримам, може да записвам клип с Dex. На PS5 ли цикаш? Question mark? Не, цикам си още на PlayStation 4-ката. Тя в момента е изчерпана питичката. Имаш ли питичка? Да. Паднах с 2 абоната? What? Не, всъщност не съм рефрешнал. Нищо, приятелката ми е на гости. Браво на тебе! Мишори Гейминг днес ли е евента? Не, евента е на първи. Евента е на 1 декември, 23 часа. Само по Павка Plays Games Channel. Не, във вторник е. И аз да кажа. Даже има някой, който е дислайкнал. Как може да си го позволите това? Това е невъзможно просто. Вторник е евента, който иска да знае. Да, добре. Така.
Сега почваме с поделянето на стрима. И по Алекс БГ чанал. Теле? Между другото, предния евент чат го стримвам, обаче не ма пусна играта. Който беше шет. Между другото, днеска стрима малко закъсня, защото гледах сериал с нашия, който е Iron Fist. Между другото, много хубав сериал. Препоръчвам, поне за сега. Вече съм на 4-ти епизод, мисля. Тя всъщност запускам да зарежда играта. Кой чинил? Така. Между много ме е готино да си стримвам стори игрите. Аз вече го казах, да не се притеснявам за тайм лимита. И другото, което е, вече камерата ми е достатъчно близо. За което много иска да го направя. Иска да си премести камерата, но реших, че мога да се преместя самия себе си. Така. Това можем да го мръднем. И да пуснем нашата светкавица, която ще ни осветява лицето ето така. Но ако може да я поставя ето така, ще е много готино. За сега тя ще стои тук. Тук. 5 човека гледат, супер. Така, тези неща мога да ги оставим тук и да започваме вече. После ще има 2 дена черна дупка. Не, няма да има. Това не е такъв евент. Павко вече има PS5. Айде, браво, как го взе? Той е изчерпан. Всъщност, откъде имаш PS5? Той е изчерпан. Сигурно си го взел преди да се изчерпи, което е било преди, не знам, на седмица, 2-3, не нещо такова. И няма да може да се играе. Яко. What? Това не ми звучи как трябва. Добър вечер. Добър вечер, Happy Day. Добре дошъл. Сега, дето си дошъл, трябва да заплатиш с един лайк за този стрим. Павче, ако искаш, може аз ти Декса да го стримаме този евент, ако иска, естествено. Мисля, че няма да го стримаме, ще правим клип. Но не знам все още. Павка, отворих шампанското, има PS5, айде, чакам го вече 6 седмици. Ехе! Браво, много добре. Така, не знам какво трябва да правя. Мисля да си премести камерата обаче. Няма да седи там. Така. Така. Там е по-добре. Защото ми закрива лево и всичко. С теб ли трябва да говорим, а? Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but... What type of hospital are you running? No antiseptics? О, не, ще го кажа толкова с грубо е. Ако искаш, ще питам и аз явно ще правя клип. Това е тая игра. Това е Vampyr. Играеш като Vampyr.
Много интересно между другото. Играха малко според свободното си време. Искам на стрим. В момента търся, аз съм вампира и в момента търся човек, който ме е създал като вампир. И защо? Как се казва приятелката ти? Моята приятелка? Казва се Даниела. Ти какъв имаш? PS4 Pro или PS4 Slim? Слайм. Що си написал слайм? Имам PS4 Slim, не слайм. Мисля, че ми каза, много си бавен като прогрес. Що е? Аз съм играл 2 пъти тази игра. Така че не слушах разговора. Не мога да дашвам като вампир, значи даше едно як. Моят си казва Виктория, браво. Аз почти минах. Ти сигурно не си е спрял да играеш. Аз все пак снимам клипове, малко играх на своя... Как се излиза от тук? Enter the old morgue? How the fuck am I supposed to enter? О, какво е това? Добре, не интересува. Сега, че много се върти. Смал ботъл. Яко. Ботал. Аре, аз ще се махам, Павчо, лека вечер от мен. Ами, лека вечер тогава. Лека... С какво едитвам? С шоткът. О, ти го чу. Нали имам ключ? How the fuck am I supposed to enter? Voices in the garden. I should investigate. If they were to find somebody. Oh. What the? Дай зомби. Ах, мама ти мръсна. Не си виждам оръжията по този начин. Малко му. Чакайте малко. Трябва да си помина това. Не ми се виждат оръжията. Така, мисля, че upper right. Там е много странно, никога не съм си държал там камерата. Тук ще е държал... не, държал съм се. Съсност съм се държал. Харесваш? Да, все пак канал ми е повече върху стори игрите, отколкото върху мултиплеер. Това аз едитвам с програма на PS4, тя се казва Share Factory. Да, знам, аз с нея едитвах преди като канал ми беше на английски. И... фак, чакай малко. Гледай го, чи него! Не, аз вампири никога не съм събил до сега. Къде ме е пистолета? Имах пистолет един. Аз това оръжие е много слабо да го ползвам. Аре, мри, бе! Чакай, искам да си правя оръжията. Ясно. Ясно, тясно. Така. Борката ТВ стримва. Борката ТВ? Кой е това е? Този път няма тъмнела. Кво? Как няма тъмнела, бе?
Има, бе. Ето, ме оплашихте малко. Само двама човека гледат, ужас. Кой е борката TV? Важното е, че Павка Plays Games стримва. Така. Стряска има тъмня, бе. Разбрах как се казва, ама не го знам. А, какво има нещо тук на земята? Certain investigations are displayed here, categorized by districts. Аз там пък не си виждам това. Къде да сложа тази камера? Lower left. Това не е важното. Enter the morgue. Bring back the wallet to its owner. Къде ще е това? Може ми трябва малко кръв да изпия. Какво? Oh shit! Мам. Я ж там бе. Шон Хемптън. Окей. Павка, как имаш толкова абонати? Ами не знам. Стримвам и прочее. На един приятел му свърши PS Plus и само позволява да играе в... Позволява да играе в Fall Guys. Това може да си го е купил. Fall Guys. Не да е от това. Чакай малко е. Трябва да проверя тук. Къде беше това сега? Who the fuck are these guys? Ето. I have found a wallet in the garden nearby. Probably lost to its owner, Milton. Sure, I'm going to get it back. Кой е Milton? Who the heck is Milton? Казвам, че е отвъд от най врата. Good evening. I'm Dr. Reed. Always a pleasure to meet a colleague. Especially when he was supposedly dead. A colleague? Are you a doctor too? Not anymore, sir. I used to be Dr. Rakesh Chadana. Now, I'm just Mr. Chadana, pawnbroker and humble guardian of this morgue. What do you mean, you used to be a doctor? Павка, завиждам, че имаш толкова млади. Добре. Чува ли си за играта PC Building Simulator? Май да. Не знам за такава игра, в смисъл, може не е точно за което говориш, ама... Let's trade. Please show me what you have to sell. Of course. It's just trinkets and curios, really. But I'm sure they can be useful. Не, той живее в казано, как живее в град Варна. Варна. Това кутии, не, опиум, не.
enigmatic formula. Seems complex and needs to be analyzed. Добре. Tomorrow, more bodies will arrive and Баварна. depart. I'm managing a train club. Ти ли си Милтън? Good evening, sir. I'm Dr. Reed. I believe we're going to be colleagues. Reed, yes, I've been informed about your arrival. I'm Waverly Ackroyd. Welcome aboard, I suppose. Does my arrival inconvenience you in some way, Dr. Ackroyd? Let us just say that I don't particularly share Dr. Swans's enthusiasm for hiring you. Ще дойда на What we гости need ли? here are reliable professionals, not overrated dabblers. Do you need my assistance? Not at all. I'm sure that you are used to gaining people's trust with your impressive skills. Well, it will not be the case with me. Добре бе, бах ти гадния. Goodbye. Thank you for your time. We'll talk later. Къде се бяхте видели в онова видео? Моля? Къде сме се видяли? Говориш за съм не съм с видеото с Дексли, къде сме се видяли? Някога ще направиш ли фен среща? Ще направя, като имам повече фенове. Къде ще го търся тос? Good evening, sir. I'm Dr. Reed. May I help you? I don't know if a third opinion is Бях needed. казанок при моята приятелка, където тя живее и там. И аз ще се познавам с Декс и решихме да направим клип. Would you mind telling И аз me часах more в about негови стрима. I'm Harvey Fiddick. All I want is to get me bloody arm fixed properly. Добре. Goodbye for now, Mr. Fiddick. I'll see you later. See you later, alligator. Добре, да си правим мисията. Не се занимаваме с глупости. Чакай, какво? Чакай малко. Чакай малко, чакай. Oh, what? What the fuck? Така, добре. Давай лайка и 0 дизлайка, супер. Чакай, обаче, не ми зарежда стрима, някакво странно ми е. Как има времето, студено, предполагам по това време на годината. Здравейте, аз съм така долу. Направи стрим на Among Us. Не знам дали ще мога да стримам от телефон. Ще пробвам. Някакъв път. Аз мога и те да са движили, бе. Ехе. Отделна работа е. Малко нищо не разбирам, ама. Ако остана, къде влязах толкова? Че ме зарежда. Даже в лодинг скрин ме вкара. И бах аз. Павка, на колко години съм? Аз на колко съм години? Аз съм на 20 години. На 20. 2-0. Ох. Защото харесва ли ви предния клип? Офто само един гледа.
хареса ли ви не съм с Декс клипа? Ще има вампири 100%. Почна да ме страх малко. Не. Защо ме вкара такива лоудинг скринове заради една врата? Ибать. На здраве, ще пине малко вино. Аз не го правя на PS4. Ама чакай малко. Чай, ти ли ми каза ето за обработването с... Чакай малко. Ти ли ми каза за Share Factory? Тъмнява една дума между другото. Да, значи аз излизам на компютър между другото, само това ще кажа. Преди обработвах на... това. Преди обработвах на PlayStation с Share Factory, обаче след това на компютър ми се оказа по-полезно. И така. И на друг лаптоп, значи на един компютър се обработва клиповете, на друг лаптоп си правя тъмнелите на Photoshop. И така. Защото на PS4 е невъзможно. Няма как. Какво? Може следващия стрим да е на Fortnite. Предполагам нещо, за казах, че по-рядко ще стримам вече Fortnite, тъй като ме е омръзнала и не ми се играе. Oh shit. Абе, винаги трябва да се лопвам на него. Behavior is similar to the infected William Bishop. Must be the same strain. This sickness moves faster than influenza. Пари. This key will surely grant me access to the basement. Добре. Ладно, как се прехвърляш клипа на компа? С флашка? Вкарвам си флашката в PlayStation и си вкарвам клипа в флашката и така. О, къде се взе, бе? Бягай, бе! Мама ти мръсна.
Искам кръв. Дай да пия кръв малко. Тей. Той може да телепортира така. Ах! Значи бе. Ще дойде нов сезон, имаш ли V-Bucks за да си вземеш Battle Pass? По принцип имам, но не знам дали ще го вземам, защото нали ти казвам, че му мръзнал вече Fortnite. Аз още между тази... Не тази, ами още този Battle Pass нямаше да си вземам, а къде че е на Marvel. Просто нямаше как да пропусна. Булет, Ма чакай малко, искам да направя нещо по въпроса с това. Защото не искам... Сложа това тук, а това... Ето така. Аха. Добре, трябва да си сложа нови сили. Как е? О, добре, докторе, добре дошъл, здравей! Как е караш? Сега за това, че дойде, трябва да ми харесаш стрима. Че това е заплащането за него, не знам къде ходя. Къде трябва да ходя. Balls of Mars, fortifiers. As popular as they are ineffective. But they do contain iron tartrate, and that might prove itself useful. Какво говориш, брат? Готово. Браво. Браво. Very... watery rich blood sample. Какво с Бога се случи? То се левел 6. Май малко множко за мене. These skulls feed from corpses and the husks of animals. They're not after blood. Вкусно. Айде. Мога целя, не губих си един удар ли? Да, добре, нищо не виждам. Така.
Яко. Ха, мога ги чупят из работи. Имаш ли любима игра? Да, любимата ми игра е God of War 4. Това е една уникална игра и на второ място Infamous Second Son. Две уникални игри. Бавка малко ти става до 1000 абоната. Не е малко. Между вече стана една година, откакто вече снимам и стримвам на български, нали? И почти 4, откакто снимам въобще. Just acquired a new type of offhand weapon. Equip it and press... Oh, what the... Какво? Добре. Така. Има мап. Добре, искам да ти спорите какво е. Добре, се тая. Mr. Connor's injuries don't match the report. I'd better look into this. Ще така крипърската затвори тази врата. Правих ли го? Ха! Имам супер сили, какво знаеш ти? Чай, тук бях вече. Не! С Genshin Impact се бъркам с Даша. Йо, what the? Какъв си тя, маняк? О! Чакай! Колко са? О! Как се... Дай да сям... Да сям. Да хапна малко, е. Стига, бе! Чакай, кой е в момента? Малко странно така.
О, стига бе. Да, аз го убих. Ох, този беше много силен, е. Павка, защо ние геймерите на P4 имаме толкова малко абонати? Не знам, просто не знам. Sodium hypochlorite. Dangerous to administer, but efficient in the proper dosage. Non, ma qu'est-ce que ça? И какво това ли беше? А. Fuck. А, да, вдигаме се малко кръвта. Като го правя това. А, така, добре, вече съм готов. Айде! Айде! Така. Той няма патрони повече. Така. И 13 лайка, супер. Аре? А. Забравих, че всичко трябва да отварям наново. Защото то се затваря. Е, what? Ма защо той е? Ой! Заседнах! Ой! Човек, пах ти тъпата игра! Заседнах!
Виж Нищо да няма на горен етажа. Струва ми се, че видях нещо. Телевизор ще се включи. Оф. Ариде, искам да се напълня. Behavior is similar to the infected William Bishop. Must be the same strain. This sickness moves faster than influenza. Има нещо голямо така. Така ли ще се държиш, че? Break the wallet to its owner, craft the treatment for fatigue. Тук не мога да отворя. Добре. Така, никой не гледа. Sad. Така. What?
Good evening, sir. Can I help you? Unless you're here to fix my face. Thomas, No. I don't think you can help me. I'm Dr. Reed. I've recently taken the position of head surgeon. О, я вас чу, добре дошъл в Остап ТВ. Сега хареса си дете си дошъл тук. Все пак стрима се започва с лайк. German shell took my pretty little mug right off. But they still call me Thomas Elwood. Soldier, do you need assistance? I'm fine. Just do something for this pain, will you? That's all I'm asking. Goodbye for now, Mr. Elwood. We have disgust on every street corner. Daily routine. Какво беше, че? I cannot enter. Такъв си. Good evening, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm new here. Аз играх Майнкрафт, PvP и съм много добър брал. Чисти 220 на абоната. О, благодаря, толкова се станаха. You can call me Milton. I like to Oh, speak hey, my mind, Milton. Dr. Reed. Perk of the job. Don't judge me, and I won't judge you. I'm not sure I understand what you're talking about. Well, I'm no doctor, but I'm pretty sure a gun can't be used as a surgical instrument. You have a keen eye. I learned to shoot during the war, and have carried one ever since. Old habits die hard. No need to explain, Dr. Reed. And if you ever need a better gun, remember, I may have something for you. I have some good news, Milton. What? The epidemic's over? I retrieved your wallet, with all the money, and a certain picture. Well, yeah, Pippa Hawkins is my girl. So what? Is it the difference of skin colour that bothers you? Not at all, Milton. Good. Please, take this money anyway. To remind you to keep your mouth shut. Not everybody is as broad-minded as you, Dr. Reed. I'd like to see your... Okay. Wise choice, Dr. Reed. A reliable gun is what everybody needs these days. Кой имаш? Кой това е? Ако помня какви неща ми трябваха за това. Я чакайте да видим сега. Какво става с това? Another night with the glorious battalion of Pembroke. Тази моя приятелката, да видим. Не тая. You are going to reveal all your secrets to me, even the darkest thoughts in your heart. My blood and soul. The fuck Good are you? evening, miss. I'm Dr. Reed, the new surgeon at the Pembroke Hospital. And who are you? Your name has no meaning to me, mortal. You're nothing but dust blown by the winds of eternity. I beg your pardon. What are you begging for, mortal? My clemency? Well, tonight maybe I'm inclined to mercy. You'll never forget the night you met Thelma Howcroft. You keep calling me mortal. Why is that? And if I'm mortal, what are you? Well, Dr. Reed, if you must know, I'm a vampire. Oh, не са ли? Who are you really, Miss Howcroft? I mean, apart from being a vampire. Is that not enough? Аз за първ път играя Майнкрафт в мултиплеер. What do you require? Proof of my powers? I'm curious to know who you were before becoming a vampire. No, it was such a long time ago, I don't remember. Centuries of unholy life can have strange effects on one's mind. Та си ли е луда или наистина е вампир? Окей. And why do you believe you're a vampire? I don't need to believe anything. It is what I am. It is what I feel within this What? Аз hollow говорих, че shell of пока. flesh. Please, describe to me how you feel. What is it like to be a vampire?
I can hear my body crumble from the inside as my flesh cracks and fades. I sense the last pulse of postulant blood within my drying veins. Да, не знам, защо не съм чул преди. Ясно. I see. Have you ever heard of Cotard syndrome, Miss Howcroft? Never. It's a mental illness discovered by a French neurologist named Jules Cotard. The affected patients are delusional. They believe that they are putrefying, that they are dead, a ghost or a ghoul, or in your case, a vampire. Delusional, you say? Oh, sad and petty mortal. You can't even... И какво после мога ги избивам ли, като си се пресчихте тези работи? Но ме е странно това. Абе, аз съм вампира тук, чихо. Do you require my services, Miss Howcroft? I have no need for your medicine, Dr. Reed. Blood is the only drug I need. О. Само ще чакна да цъкна Mesmerize. Той не е добре сега. В смисъл, един от PvP-то го бих, като той беше с Letterboard. Letterboard не се пише така Letter. Не се пише така това, което искаш да напишеш. В момента съм написал Letter е буква или съобщение. Не съобщение, ами такова. Писмо. Писмо или буква е това, което си написал, пък Leather, като кожа, е Леатхера. Мисля, че така беше. Ако не се бъркам нещо... Имам две мисии, но първо искам да отида в моята стая. Yes, I'm English. What of it? Ето е моята стаичка, я видим сега. Тук ли беше? The flower's dying. It needs Къде да взема вода, бе? Ехе. За пневмония, бронхит, за настинка, анемия, сепсис, не знам какво е. Фатиг. Хубаво, че го направих това. Точно това направих. Бах, ти споделят съм. Фак. Добре. Какво е това? Хей, добре. Сега мога да направиш нещо друго. Къде е това? Интересно, интересно. А това мога ли да го... Не това. Това мога ли да го апгрейдна? Не. Common Handle Part ми трябва. Другия ми е наби 30 сърца. О, как се пише, че Leather? Каква е тази игра? Да, точно така се пише между. Тая игра... Това е игра за вампир. Аз съм вампир в Англия, в Лондон.
където има епидемия, коронавирус, не, ще го знам, където има епидемия с вампири и някакви такива работи. И аз се опитвам да помогна на хора. Мога да бъда лош тук и мога да бъда добър. Аз съм добър сега и се опитвам да помогна на хората, нали, да премина тази епидемия и също така искам да намеря кой ме е превърнал в вампир и защо. Малко ти се охото, че... Но ма за сърбя. Искаме това обаче да е такова. Че изглеждаш супер яко. Кое е това? А, добре. Кое е това? The common leaf that... Какво? Можете, какво е? What? Колко са това? 600? Вече имам 2 нови сили. Ей. О, Павка, как сме? О, чил Сашко. Чил Сашко. Помня кой си. Ти си от Сашко, където сме играли Among Us. Здравей, чил Сашко, добре дошъл. Ако не си се абонирал, се абонирай. И също така май си използвах нещо. Някаква сила си използвах върху себе си в момента. Без да исках. Хареса сега стрима, за да си влязал, защото, нали, рейш ли ма? Добре, не мога. Добре, сменти, как си, що не си лош, бе? Еми, искам съм добър. Ехо, беби, какво става? Добре дошъл. Как ги не съм? Добре, супер, право. Точно това се чува. И само това. Как се слизам долу? Можех и оттам. Фак. Finally, you've returned, Doctor. Как си? Did you find anything of value? Добре съм, биби. Ти как си? You've worked your first miracle, Doctor. А как така добър вампир? Ами, такъв дето убива други вампири, пие тяхната кръв, а не на нормалните хора. Ще ми пише само един е в мъгледа, като трима мъгледа. Many thanks, Doctor. When you finished, you ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seemed pressing. Good evening. I'm Dr. Reed. Can I help at all? No. Really? Why are you here then? I don't want to talk. My throat hurts too much. I suppose that this pain is the reason you're here. Is someone taking care of you? Yes. And no. Could you at least tell me your name, sir? Mortimer. Mortimer Goswick. Mortimer. Press to check me. Do you need any help? I'm afraid I may, sir. Избий човечеството да се свършва. Не. You are not a burden, sir. Healing you is my responsibility. And you have my gratitude for that. How painful is your throat, Mr. Goswick? So painful I'd rather not talk at all, Doctor. I'll let you get some rest, then. I'm all right. Don't waste your time with me.
Good evening, madam. Can I help you? It's my son who needs you, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. How can I help your son? I'm Beatrice Goswick, mother of Mortimer Goswick. Could you check on him, please, Dr. Reed? I've heard much of your talents as a physician. 4. Защо съм само едно? Goodbye, Mrs. Goswick. Добре, не ми трябваше. О, то гадня беше. Ама... Good evening, nurse. Good evening, Doctor. I don't think we've been introduced yet. My name is Pippa Hawkins. And I'm Dr. Jonathan Reed. Dr. Swansea has recently... В огледалото зрение можете да видите какво се вижда от моята перспектива. А не отражението на гърбовете им, примерно. Pippa, I know you're very close to Milton Hooks. Yes. Milton Hooks is my man. If you want to report me for that, just feel free, Doctor. I have no intention of reporting you, Nurse Hawkins. But are you aware of the risks? The rules say I won't be allowed to work as a nurse anymore. But here at the Pembroke, we break rules all the time. Is he worth the risk? Hey, I'm no perfect woman, and Milton is not the finest bloke. But we do our best to get by. That's all any of us can hope for nowadays. Само променя така. Ами ще оди... всички ли са тук? Как ще лучше качеството пага? Еми аз мога да направя нещо тече. Съжалявам. How is the Pembroke staff coping with the epidemic? Well, not well. Milton, the ambulance driver, is even more grumpy than usual, especially concerning doctors. Why is Milton grumpy on a daily basis? Is it just an act? Milton's not the kind of man who's bothered about a bad reputation, whether he deserved it or not. Не се заслужава. То може да го убия. Всъщност не, мога да убивам хора. И то мога да го убия, между другото. Why does Milton dislike doctors? I don't know. Just ask him. But be warned, Milton is not the chatty type. How long have you been a nurse? Well, long enough to see that the epidemic is winning. And no matter how qualified you are, don't tell me you'll change that. Change your attitude. You'd be surprised what dedication can achieve, Nurse Hawkins. In medicine, sometimes we're just a test result away from a miracle. Sorry, Doctor. I don't want to sound bitter, but I'm just too tired to give a pep talk like Nurse Brannigan. How would you describe the situation at the Pembroke Hospital? It's serious. The flu is wreaking havoc amongst the staff and patients. We are running out of everything. Значи то е някаква епидемия, не е точно вампирската епидемия. Get a grip. Spanish flu.
Nurse Hawkins, the Spanish flu won't last forever. Какво е това Spanish flu? Искам да го проверя в нета. I wish I could believe you. But what if this epidemic was worse? What if in the end nobody was spared? Ако към короната такова ми. Испанския грип е названието на световната епидемия грип, обхвана целия свят през коя година, че му веря? През 1918. Продължава от януари 18 до декември 20. Охо, значи преди 100 години пак имало някаква епидемия, която бил испанския грип. Смъртни случаи 17 минус 10 милиона. Между 100 милиона. Значи, преди 100 години пак имало някаква епидемия, която е испанския грип, която е точно преди 100 години, между бяла от 1918 до 1920 и е взела около 17 до 100 милиона жертви. Do you need medical help yourself, nurse? I'm fine, really. I just need to sleep. Малко му заболя главата. How would you describe the situation at the Pembroke Hospital? It's serious. Ама ти също пак ми излезе като цена, не съм го направил. We are running out of everything. Да разберем, че... You must get a hold of yourself, nurse. Да разберем, че не ви хареса тази игра, щом не гледате. Беби, пиши ми налично, като можеш. Добре. Goodbye. Вече съм 7 лева между другото. Такъв си. Good evening, doctor. I believe we're going to be върнах се. О, я въобще здрави. Колкото по-скоро можеш, толкова по-добре. Ама, нещо важно. В смисъл, какво има? О, в 13% имаме. Thank you. And you are? I am Thoreau Strickland, Dr. Thoreau Strickland. I'm a great admirer of your work, Dr. Reed. О, този къде гледа? Ще гледка на страни 14 лайка. Право на нас. What can you tell me about the Pembroke? Well, it has always been an honor to work with Dr. Swansea. But with your arrival, I can't think of a better opportunity to learn about blood transfusion. You seem quite optimistic. It's a rare and precious attitude in these difficult times. I'm convinced that this epidemic is a test. And dedication for us men of science. Questions remain about our capacity to resolve the situation. True. Last summer, during the first wave of the epidemic, I used to joke with Milton about the extra work. We're not smiling now. Do you need help with anything in particular? Well, yes, maybe. I'm waiting for a batch of products I ordered for my personal research, yet my supplier seems to have vanished. Do you want me to play the errand boy for you? Oh no, Dr. Reed. But if you went personally to his shop, what with your reputation and all, he wouldn't dare to refuse the products I need. I see. Well, give me the address, for I may pass by if I have time. New investigation? Значи трябва да се говори тук с хората много. За да можеш да ги опиваш, да станеш силен вампир явно. Може не я разберем тази игра напълно. What made you choose to be a doctor? I'm not ashamed to admit you and your work have inspired me. I am... Аз толкова си известен ли съм? Ах ти, докторът съм аз. It's always a pleasure to share scientific and medical knowledge with someone. Мога да съм карен тук да се държа гадно с хората. This epidemic may be the century's most terrible disaster, but I'm convinced that we, as doctors, are the only ones able to defeat it. 100 години по-късно пак имаме някаква епидемия. I based my technique on my mentor's research. He helped me perfect my method.
Виж си като можеш, не само да ми напишеш нещо. Аз мога и така да направя. Чакайте. О, я? Experience blood transfusion have not been successful yet. Вау, това ли е хинта? Ха-ха-ха-ха. Ще разказвам страшни истории. Къде е този? Empty-handed, but you won't fail. You're not the first one to warn me, but I am convinced knowledge is the main weapon against the ravages of this epidemic. Четири човека гледат, трима човека гледат. Я да видим, какво му направя с тези качество? Защо не става? Вече не виждам от този телефон, дето ми сети. Междуто малко ще го загасеш, го да се зарежда, че нямам батерия. Къде ме е кабела чак? Оф. Ох. Tell me more about your willingness to experiment with new medical techniques. Harvey Fiddick is a patient suffering from a severe injury that could cripple him if not treated correctly. I'm convinced your blood transfusion technique could help him. What is it you really want? Не мога да се направя. Защо ми бъга, като го направя на време? Fair question. Всяката знае така, да се виждам добре. Save my patient, Dr. Reed. Especially since I know Mr. Fiddick's story. Tell me Mr. Fiddick's story. Our first diagnosis was compromised because Mr. Fiddick lied to us about the real origin of his injury. He first claimed it was an accident. But why would he hide such crucial information? Не се сърдиш, не е добре. Не се сърдя, как се сърдя? Казвай ми ги тези работи. Какво е това? Harvey is blaming himself for his injury. Видя аз някакъв това, ама... Обаче него мога да го убия. Ма ще събера повече такова, за да си... Да си увелича експити от него, което ще получа. But that does not excuse Dr. Ackroyd's behavior, a man who did not even take time to converse with his patient. Do you think keeping his distance was a mistake? All I know is that I'm taking care of human beings with desires, hopes and fears. Спорна паузата може да... Some biological machine comprised of blood, bones and flesh. Да справя стрима, че там може да хъби малко интернет, който да ми е precious. Добре, това беше стоя. Goodbye, Dr. Strickland. Goodbye! Ето си жив човек, ще не го виждам. Ето сговори ли достатъчно? Evening, Dr. Reed. How is your stay with us, Mr. Elwood? Oh, it's bliss. Моят интернет е от каменната ера. Явно и моя днеска. Can I ask you precisely why you're a patient here? It's the pain, sir. The drugs don't work. It just hurts under the scars. If you get my drift. Who is treating you? Is someone in particular looking after your case? Nobody since the old and tired doctor spoke to me. Started to think I was forgotten about. Wouldn't blame you. You don't seem worried by that. My face hurts so much more when I smile or cry. I've learned it's easier not to speak. But be assured I'm smiling inside. Дарк. И тук само говорят. Нещо друго не става ли? Малко се бих.
В момента събирам данни за тях, за да мога да ги убия. Разбираш ли? Трябва да съберам не 3 лупи, за да бъде експито по-голямо, да мога да го убия. Негова мес ме райси колкото моя. Между при мен има единица, при него има единица. Имам най-слабото един вид. И така. На практика почти само се говори тук. How close are you to Miss Horcroft? Are you aware that she thinks she is a vampire? To wait for her next nibble is the best reason to stay here. Every time she approaches my bed, she treats me like something tasty. A normal person. Aren't you afraid? She may hurt you if the game goes too far. She's quite harmless, I can assure you. Her head's broken inside is all. While I'm busted on the outside. But she's still beautiful. Living proof that there's hope for me. Разбрах. Да ти кажа ли, кой спечели дуела във фермата? Аз даже не знам кои са спечели на дуел. Ма кажи ми, да, разкажи ми, между кой само последната една седмица. Аз тази една седмица въобще не съм гледал нищо. So do you let her bite you? You know that's not sanitary. And why not? She's only supping a few drops of my blood. And the pain, it's real for once. She could decide to bite less willing patients. Then it's another good reason for me to stay here, Doctor. Защото аз въобще не съм я гледал. О, не. Забрал съм я. Добре, кажи просто... Няма да разказвам сега. Добре, кажи просто кои бяха на дуел, кой спечели. You do realize she's mentally disturbed. It's called the Kotar syndrome. She truly believes she's a vampire. In her madness, she never refers to my scars. And frankly, if I could, I'd join her world. It seems much more fun than the real one. Where were you stationed, sir? Did you serve for long? I really don't want to talk about all this shit. No offense. I was pushing. Милена и Хепи Ванче бяха на дуел и Хепи Ванче. Спечели ли, бе? Какво? Тя е Милена. Милена... Ао, ная черната коса е адвокатката ли? Каква беше тя? Махнали са, пах ти. Goodbye for now, Mr. Elwood. On every street corner. То с шезлонг много назад отиде. Говоря последно стоя, отивам да се правя мисията. Dr. Reed, is it? Oh, Sora, I must apologize for my behavior. What do you mean? I was not myself in the factory. Fear and exhaustion made me то го спасих, вярно. You remained perfectly nice and polite. A little delirious, perhaps. Много тъпо ми стана. Що? И аз за това си мислех. Ти ще можеш ли да говориш тази вечер? Предполагам, че мога, що не? How did you end up in William Bishop's den? I had received alarming news about his recent behavior. I went to his place and he refused to let me go. Oh. Why did he abduct you? William was an alcoholic. His addiction suddenly changed to blood. I don't know why. Just like a patient I met here. This Miss Horcroft. You dared to enter this awful place alone. You're a hero, Mr. Hampton. Or a fool. I'm just a man trying to help his friends, Dr. Reed. William Bishop was a conflicted soul, searching for light. Или поне спеше малко. Мисля, че мога да говоря, що не. What is the general situation in the East End docks? The situation has always been tough, with a lot of tensions between the gangs and the dockers' trade union. The Wet Boot Boys are very nervous since they lost their leader. Добре. Who leads the gang now? Who leads the gang now? Since Clay Cox went missing, it's his wife Edwina who runs the show, with the assistance of her minion, Booth Dick. Missing? Той е тук до болницата. Has the gang been threatening you? Ah, no. I've had this nickname for so long. You know, the sad saint of the East End. No one dares to book a saint. Not even criminals. Do you know Tom Watts? The bartender from the Turtle. I met him before I found you in the canning factory. Tom? Yes, of course. Always the helping hand, good old Tom.
Without men like him, corruption and despair would have wiped out the East End long ago. People are still in despair. How could it be otherwise? The authorities have left us all to rot in this contagious nightmare. No drugs, no advice, nothing. It's a damn shame. Who should I avoid in this part of town, then? Any particularly evil figures? Not really. Most men and women are just doing their best. And it's not my habit to speak ill of people I know, Doctor. Goodbye, Mr. Hampton. We'll talk again later. Така. Ма някаква жена ти е заключена. Трябва да скача обаче горе. Горе! Аз трябва да си кача горе. Но от тука. Please, Jonathan, come in. Fascinating, is it not? In the last decade, so many mysteries have been brought to light with our microscopes. The human body. Biology. Следващия път мисля да стримам Assassin's Creed. Origins. Взели си Монк или няма запис? Няма и за PlayStation. Имаме само за телефон. Обаче за телефон не знам как да я снимам. Мога да снимам телефон, обаче ако снимам с някой друг по Discord, как ще снимам, нали, как ще записвам техния глас? Не мога. Колко ще стрима, колко обикновено. Записи я има. Да, но аз нямам компютър. Правим, че мога да я подкарам на моя компютър, обаче дали ще мога да записвам. Мога да я пробвам, защото. One might say a gift from heaven. It may seem strange, but your words have brought me some comfort here. Forgive me. I've been an admirer of your work for a long time, and now you are so much more than a brilliant physician. And please, call me Edgar. There is no need to apologize, Edgar. You offered me sanctuary when I had none. Very well. I have a task for you, Jonathan. Something that will require all your newfound skills. Please, go on. The Pembroke only survives through the generosity of our benefactors. Unfortunately, our main donor has found herself in a bit of a bind. Now, if you could help her out... A spokesman or politician is what you need. That's not my calling. And until I come to understand what has happened to me, I require discretion. Discretion is in order, Jonathan. Lady Ashbury has recently received rather indelicate correspondence that, if revealed, would jeopardize her position. And you would like me to eradicate this threat? By the stole, of course not. I would just like you to pay her a visit. Her ladyship is certainly near the tents outside, tending the sick. You can't miss her. Look for someone impossibly delicate. Accepted. I'll see what kind of trouble Lady Ashbury is in. Дали ще мога да го разпитам за някакви работи тос? Do you need something, Jonathan? I have just a few questions. Then ask away. I'm at your service, Doctor. Oh, shit. You mentioned something about a secret society. A brotherhood, if I recall. Could you elaborate? Certainly. I've been a member Това of се the играе само за Brotherhood of St. клипове. Paul's Stole for several 6 човека years. гледат. We are pledged What? to monitor Здравейте на and всички. report 6 човека, vampire 4 човека. activity in England as impartial Добре сте дошли. scientific observers. Станете и наблюдавайте. О.
Yet you don't fear me. And still, you know the monster that lurks beneath the civilized surface. The Brotherhood has studied your kind for centuries. We believe you are as supernatural as a lion is to a gazelle. That explains your nightly wanderings about the docks and the questions you ask. I feel it wasn't mere coincidence that led us to that part of town. There was something as yet unseen that set those chain of events in motion. We'll see each other again soon. Добре, сега сме говорили вече. Пак станахме на два момчека. Поне вдигнах два байка. Тези хора откъде се взеха, бе? Whitechapel. Оп, чакайте, има нещо за лутване. Ах, как да си на там, бе? The flu took my dear wife, Emily. I take comfort knowing we'll soon be together again. Mr. Rainfield, that's no way to talk. You're in good hands here, and we'll be up again soon enough. Now do me a kindness and get some sleep. I'll be back round later. Your words are kind, the blessings of an angel. You're the sweet, sweet lady of mercy. Чакай да я по-красива. Good evening, Dr. Reed. Evening. It's a pleasure to Good see you. evening. You seem surprised. Dr. Swansea has brought me up to speed concerning your recent Аз като гледах клипа с Дикс, пита тоня въпрос за полицията, аз си питам... The lady who saved me that night, before vanishing into thin air. Моля? I remember you from the pub with Dr. Swansea. Indeed. Allow me to introduce myself formally this time. My name is Lady Ashbury. I remember you well. Как не е била при теб даже. И мен ме е. Нищо не разбрах това последното изречение. Apologies. You've taken me by surprise. I'm very happy to see you. The pleasure is mine, Doctor. I hope you're more disposed to answer my questions now. You must have countless questions, but our rather urgent matter first. Swansea has explained. My cover, if you prefer, has been compromised. Чакай да го формулирам. То първо се формулира, след това. Dr. Swansea has commissioned me to be your agent in this matter. You could start by explaining what's amiss. These past insufferable weeks, I've been the victim of extortion. I've made a first payment, but the blackmailer grows greedy. I must refuse his most recent demands. Please continue. Every detail is essential. I'm your man. My embarrassment in this matter is eclipsed only by my shame at having put the hospital at risk. The threat from our anonymous scoundrel is clear. A list of deaths. My visits coinciding with the dates of suspicious patient deaths due to massive blood loss. I'll take care of it. Do you know where I should start? If that was the case, I'd settle the matter myself. You could talk to our local gossip, Harriet Jones. Not a pin drops here without her hearing about it. I'll meet that woman now. My life
as others know, is in your hands, Dr. Reed. I'm sure of your discretion, but I do feel your powers of persuasion will be put to the test. When this is resolved, I'll be your obligé. I'll answer all questions in regards of your condition. Гонила ли те полицейка? Не, аз чуих така. Да, разбрахте ми. Не знам, никога не са ми викали полиция. Честно. 20? Как така 20, бе? Мисля, невъзможно ли? Какво? Чекай, се намеря тази жена. А, тази е. What is this? Who are you? Get out of my room. There's no need for alarm, madam. I'm Dr. Reed, the new surgeon. Preposterous. Dr. Reed, you say? I don't want some bumbling intern. Where's Dr. Swansea? Shut up! Dr. Swansea is quite busy, and I need you to help me get acclimated. I have many questions. How brave. Threatening an old defenseless woman. You know how long I've been a patient here. What the fuck? You've picked the wrong fight. I'm Harriet Jones. Harriet Jones? Indeed. I've been meaning to have a chat with you. Я съм се сбивал пред Бога, ама не са ми викали полиция, просто ме разтърваха. И съм се сбивал още много пъти в училище, никога не са ми викали полиция. I heard there have been some despicable goings on. Was there a case of blackmail? Blackmail? Wait. You're investigating something. This isn't a social call. One of those incompetent cunts slit a poor sod's vein. If I didn't know better, Miss Jones, I'd be inclined to say you enjoy this type of idle gossip. God's honest truth, Doctor. It's just the way it is here. Most of these bitches would let you freeze to death before getting you a blanket. You seem to know more about the goings-on here than anyone else. Аз проблемите като малък бяха с един приятел си сторим къщичка на дърво, една баба винаги я събореше. Беше опит. Никога не съм имал проблеми с полицията, не знам защо. I assure you, madam, this is not an investigation into a possible medical error. Debauchery, then? Nurses Crane, Hawkins, Brannigans, whores, all of them. They can't keep their legs shut. I've seen them scratching slutty sores. Really? Well, if you have irrefutable proof, I'll not have the staff behaving in such a manner here. This is your business, Doctor, not mine. But I swear one of the nurses is cavorting with some man on hospital hours. Thank you for your time. Да, вече знаем коя е. Разпитахме това. Given me something to go on. See you on the next round. Бе, тази игра... Пича беше даже от коса ми, ама го махнаха. Циганът, който се сбил ли? Не исках това. The patients and staff might know something. I'll start my investigation with them. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. What can you tell me about the strange man visiting one of the nurses during her shift? Let me guess. You spoke with that old shrew, Harriet Jones. Ма не знаем, че е тя. Do not pay attention to her, Doctor. She's full of fanciful tales. Защото аз сигурно не съм имал цигани от моя клас, но ме е странно така, като кажа, че има цигани от техния. No matter how you feel about her, Miss Вече ти беше добре за малко, сега пак си я прецаквам. Сериозно не е? Hate is what keeps that old crone alive. Проби го! Не искам да знам повече как си го пробивал. That old witch will end up in hell soon enough.
Who cares if a nurse finds some happiness where she can? Точно се набезкам местно райс. What can you tell me about the strange man visiting one of the nurses during her shift? Let me guess. You spoke with that old shrew, Harriet Jones. Do not pay attention to her, Doctor. She's full of fanciful tales. Goodbye, Nurse Hawkins. To nie też. Tylko samo sobie говори в тази игра, ба. Have you seen a strange man visiting any of the nurses here? I've never heard of such a thing, Doctor. Goodbye. Do you know if any of the hospital staff have criminal background? Сега идвам, добре. Не съм го ръгал с нож споко. Не, аз за друго си помислих. За друго си го ръгал. Goodbye, nurse. Call me if you need assistance. Assistance. Добре, така както казах, тази игра 100% е за такова. Find door, или? Eavesdrop. You're sure you don't come back with me? To z drugą stronę. I ought to see someone at the hospital. Be careful. You look so bad they may keep you as a patient. Fuck 'em. I don't like hospitals or doctors. Well then, when you go back to Whitechapel, you may find this useful. What is it? A pass for a free medical exam by the best nurse available. Just read it. I don't read well, but thank you, I guess. Ей, с това не съм споко. Аз съм си нормално бял расист, че вече за момент не успя да прочета го каза. Oh no! Loading screen. When looking for a citizen, don't forget your vampiric senses. Друг хинт няма ли? Бах, че бих се за около 15 минути и час и половина говоря с хора. А заглавието на клипа е Ай да ядем хора. What the hell? Даже не съм използвал новите придобивки. He's locked the door behind him. I need to find another way to follow him. This man has been savagely attacked and dragged to the floor. 6 левела. Вече не мога да ми се опред 8. Добре се тая. О, shit, 8 левел горе.
Ху-ху. Ага. Чего как телепортируемся? Верчимо да янеш. Ма чакай малко е. Как позволил ему, что не скочит такая? Все осмелел. Are you injured, sir? Help me get out of here. I need to get out. I'm Dr. Reed, and I'd be glad to help you. Добре, само двама сме. Здравей, Евгений Димов. Не знам дали си още всичко, защото пише, че гледа само един. Добре дошъл, видях, че си харесал. Предполагам, това ще ти. All right, Mr. Thatcher, you're safe now. Do you think you can reach the street by yourself? Yes, I do. Good. Now leave this place and enjoy the cool night air. It's quite invigorating. Здравей, беби. Добре, се опиши, че има само един. Аз съм тук. What? Двама. Добре, аре.
Are you sure you're all right, sir? Yes. Yes, I'll be. As soon as I can see the sky again. Nice stream. Nice stream. Шо? Чай, ти мога взема. I have this thirst for blood. Сигурно. Какво? Какво е това, маняк? Може да... Презреждай по-бързо, е. Ау! Oh shit. О, шамбра скоро. Бягай, бе. О, как така два пъти е мой. Бягай, бе. Чакай.
Not a lot to check. I should anyway. Oh, what? Haha, дупка. Oh. Май ще оставим говоренето за утре. Що? Давай, беби, бой. Ари, убий го, че ми се зави вече сега вече. Съжалявам. Убил го вече. Oh, shit. Това беше оня. What is Nurse Crane up to? I really must find her. Oh. Благодаря, че мога да го направя това. Ехе. This is despicable. Despicable. Аре. I have this. Thirst for blood. Я чакайте малко, искам да го направя. Искам да check for light regeneration serum. Имам ultimate. И къде ми е ultimate? Искам ultimate. Increase damage dealt by 10%. Add 3 stun points when the weapon hits. Май това... това пак няма сега. Чакай, той не съм натиснал. Още мишки. This is despicable. I can't believe I'm doing this. Ами ще си лягам. Дома и само аз станах. Тук съм. Добре. Знам тази игра да не е стримвам повече. Че на предната стори игра на Uncharted 4 много по-добре се справи стрима. Междуто, Биби, видя ли колко абоната съм ударил? Ще ни 20. Yeah, boy! Yeah, boy! Ето ме отблизо. Ако махна очилата... Ох. Ето ме без чува.
Още 22 абоната. Гледат 3. What? Двама човека са абонирали ли, бе? Аре, бе. Jesus fucking Christ. О, какво? Не, сос няма събия. Викам, ходи да падна в водата. О, даже да го биеш, що ти дава такова? О, това оръжие май много добро, е. Ти виж да си оправиш качеството, иначе видях да. И браво, ама не съм се съмнявала. Да, бе, съмняваш се. Викаш си, то пък нищо няма да направи. Пак ли гадно е? Пак, ако дадем на... Той е на 240. Ако дадем на 720 P60... А, добре бе, що? Мой. Виждал ли си онези меме видеа, дето примерно Путин играе Майнкрафт или някаква игра? Не, не съм. Не, вярвам, беби, ти го знаеш. Да, така. Съжалявам. Пах ти 13 лева ли? Какво стана тук? Мисля, че мога да напрес решетките. Какво става тук? Имаш ли някакъв болен тук по едно време? It's locked. It's locked. What the? Я минава за 36 секунди. Добре, айде да хапнем, хора. Какво става, Бърко? Сигурно единствено си прочел заглавието на това, на стрима. Хафам сясока, хора, много вкусно. О, какъв беше този дроп на фреймрейта? А какъв си ти? Що не те познавам? Good evening, sir. So it is true. The famous Dr. Reed has joined us. I can't think of any better news during these terrible times. Може да се обърнеш към мен, нали? Ще е хубаво. Даже и аз не го прочитах. Боже мой, това моя мъжли е... И аз го прочитах. Браво, бе. I was assisting Professor Carell in his research about coronary bypasses. He had nothing but praise for you. He was also very confident about your future. And look at you now. Eminent surgeon and blood transfusion specialist. Fuck. О, 1000 за второ ниво. Do you need any medical assistance yourself, Doctor? Come on, don't be ridiculous, dear colleague. What is the Pembroke Hospital situation? Това заглавие ме накара да кликна на стримове. Как само аз в... Не знам, никой не чете заглавията днешно време. Някаква игра, дето съм записал заглавието, дето съм записал името на играта в заглавието и ме питат каква е тази игра, как се казва тази игра. Тези хора ме очуват много. Според мен ти ще успееш с тубата заради заглавията и защото си пич. О, това е много мило. Благодаря ти. Виж, вече са 622 абоната, да. Помня между другото, че къде беше повече абонати от мене. Съм чувствал, че когато ти видя стрим, ни ти чета заглавието, нито имам нормална клавиатура и правя при тези две грешки. Възможно е. Хората се ебават за моите заглавия, смисъл, кой беше? Имах едно заглавие, дето е биф ли искаш?
на някаква игреца бил, май беше на Mortal Kombat. Биф ли искаш и... Да. Пък всъщност точно тези заглавия са някакви супер яките. Tell me more about cherished people then. Nurse Brannigan is a pearl. She is the most helpful and dedicated nurse I've ever worked with. Аз не, като спрях да качвам клипове, нямах повече абонати, отколкото като качах видеа. I'll go even further. If she was a man, she would be a damn fine practitioner. Чакай, каква е разликата? Чакай, какво? Като спрях да качвам клипове, дигнах повече абонати, отколкото като качвах видеа. Клипове видеа. Научих нещо за това. Даже не разбрах какво е. Или пък вече си им залипсал и започнали да се абонират за тебе? Как си става известен 2020? Става си известен 2020, когато гледаш павка Plays Games. Май съм изкликнал, не знам какво стана. Swansea's a good administrator. I just wish he would get out of his office down again. Ти май не си харесва, Борко. Май не си харесва, Goodbye, Dr. Tibbets. Goodbye. Така. Ами си имам то така? Ехе. Как се стига до там? Я ви има мост тясно. Айде, ето лайкнах. Yes! Това е да просиш лайко е най-доброто нещо. Seriously списа? Та си играе малко, между Борко, та си играе малко като да ластва с тия зомбита. Като ги гледам на тях ме напомнят. И като ги чувам. Какво от 17 левел, ле? Аз май ще се върна да се таковам, да дам. И се телепортирам като оня от Famous Second Son. О! Така ли мога да отида в стаята си? Бах ти якото! Истината е, че трябва да играеш в Fortnite и да играеш с мен. Тогава можеш да събираш лайкове без да просиш. Те ли било, бе? Те също няма ги променя за сега, ама искам да променя ето това. Кое? Е това. Че мога да го променя? Не. Трябва ми Common Handle Part за много неща между другото. Трябва да потърся в оня. Добре, ще играем Fortnite заедно на стрим. Ти няма ли да спираш вече? Да, сега след малко. Той буквално кара абсолютно всеки да събни лайкне, ще им навре пистолет в гласа даже. Тая игра е яка иначе. Аз 9 циках God of War и на 4K с 30 FPS и я пуснах на... Кое е по-добре? Мисля, че по-добре е 4K с 30 FPS или 60 FPS, не знам. За теб кое е по-добре? 60 FPS на ниско качество или 30 FPS на високо? Ма играта е брутална. Това ми е най-любимата игра на света. The flower's dying. It needs water. Къде взема вода? Цялата стая няма една чешма. Сега да се апгрейднем малко. Как бива е? Тази игра е уникална. Ето Ultimate. Как ги заключат тези работи?
Сме малко качество и много FPS файчи с Майнкрафт. Аз съм перформанс. Предпочитам, иначе 4K е много по-остра картината и още по-красиво, ама предпочитам 60 FPS. Браво, ама това е монитор какъв е? Има ли 4K с, не знам, 144 херца? Ти колко ми трябва? 500. Чакайте малко. Ти между те е много добре, ма колко струва? 1300? Маняк. Are you eBaying with me? Това е бахти тъпото. Мога още едно за 300 и нещо за 1000 после. Спомням, че ще е 300. И взема нещо за 1000. Place a cloud of shadows at the target's feet or yours. The cloud will explode after a short time, causing heavy damage. Интересно. А само one hit ли е? Оф, не знам къде тук, ама ето и. Някои хора предпочитат графиките пред перформанс. Да, има ги и такива. Не знам да аз от кои съм обаче. Дали предпочитам повече графики или перформанса. PS5 ми е на телевизор, който е 60 Hz и е 4K. Браво, много добре. Major District Events. Every night the consequences of your actions may improve or degrade the district health status. It can also be degraded due to disease spreading among citizens. Ами аз ме разя как да си вдигна тогава. Headache. Treatment for headache. Значи ми трябва treatment for headache и treatment for fatigue. Някой тук искаш някакъв друг treatment. За носталгия или какво беше? What? Какво е citizen menu? Whitechapel ли ти? The Docks. Значи аз мога да се вършам на тези места. Serious. От къде е Serious? Treatment fatigue, headache, значи. Моля, ще само аз те гледам. Вечния лък. Не си само ти. Да, то няколко пъти те много гадно изписват, че примерно си само и ти, ама не си ти само ти. Кому така?
се занимава да го чета той. Добре. Така. Мога да отида вече на това място? Мога ли откъде да падна? Окей. Спомня, че мога. Не, благодаря. Много са силни тези. Не, мисля, че е някакъв човек. Не, то наистина има човек, what? This is not a place for you, sir. Go back home, idiot! И как ти... Куда направя? Не знам куда направя. Кой ти? Защо мога да дойда тук? Не, не те чувам. Step back, sir. Don't come closer. Чакай, бе. What? Той искам да малко такова, мишки. I have this thirst for blood. This is despicable. Despicable. It's closed. One near, I know it. It's a leech. О, чакай! Защо? Ау.
ами бе. Ой, взе го е! Бах ти маняка! Поне вече знам, че мога да се правя с такива като тях. Какво правим? Мога да се телепортирам там. Значи там не мога мина ли какво? Мога. Но искам да се телепортирам там. It's locked, all right. Той. Сарби ма охота. Whitechapel. This neighborhood is linked somehow to the kind. Lady Ashbury's blackmail. First, let's find this Trescu fellow. Ooh. А вот стрима върви ли? Май ми крашна играта, обаче не ми зарежда някакси, не знам защо. Пише checking the error статус, обаче не ми зарежда и не мога да... ето зареди.